Мой гост е Михаил Рангелов от Транспортал. Какво казвате, че автопревозвачите в България са недоволни? От какво са недоволни? Защото те преди бяха недоволни от турските си конкуренти, значи, заради да карнет. Направим една разлика. Значи, така наречените автомобилни превозвачи, става въпрос за транспортните компании. А сега става дума вече за автобусните превозвачи, които занимават с пътнически транспорт. Нали видяхте колко зле попадна тази тема в новините от един автопревозвач? Ами да, макар че както се видя, става въпрос за наистина случай, който се оказа, че има аналог в Китай, включително заснет с камера. Така, но това, което фактически... Сега сериозно, да. Което сериозно... Преди една седмица в Транспортната комисия на Европейския парламент съвсем изненадващо беше внесен така наречения втори пакет за мобилност, в който без никакво предварително съгласуване са вкарани едни текстове, които представляват една страхотна тесла, която не е само за българските превозвачи, ами за една голяма част от европейските страни. Те в момента още не са в състояние даже да променят, че това нещо се е случило. За какво става въпрос? Дайте фактологията. Става дума за следното, че се разрешава така наречения каботаж в автобусния транспорт на разстояние над 100 км. Тоест, една чужда компания може да влезе в България, където си поиска, на разстояние над 100 км може да вози, когато и където иска. Примерно от Варна за София, от Варна за Бургас. Какво значи над 100 км? Превоза в България да бъде повече от 100 км? Над 100 км да не бъде регулиран въобще. И все едно да дам пример в телевизията, все едно да дадат разрешение на всички, който иска да дойде в България и да прави телевизия, който има по-силен предавател, той заглушава другите. Тоест, примерно, една гръцка фирма да може да, гръцки оператор да, всъщност, да поддържа... Неофициално за германски оператор може да влезе в България и да направи всички линии, които поиска. В момента каква е ситуацията в България, за да има все пак някаква равнопоставеност в транспорта, и кметовете на големите населени места обявяват конкурсни процедури, в които си дават линиите на пакети. В един пакет се включва, примерно, една печеливша линия с няколко не толкова печеливши линии, като целта е да могат да се обслужват и населените места, по-малките села и така нататък. И това, между другото, не е само в България, това е практика в други страни, като Испания, Австрия, които също са от ударените страни от това предложение. А пълната либерализация, тя вече се случи в Германия преди 4 години и там се получи един абсолютен монопол, където една фирма Flixbus вече държи 93% от пазара. Те дори правят, ако не се лъжа, и курсове до Франция. Те правят навсякъде. Те правят голяма експанзия в момента, включително и тръгват да влизат в България. Това, което става в Германия... Какво значи да тръгват да влизат в България? Ами в момента почват да предлагат, да се предлагат примерно курсове от София до Виена за 77 евро. Това вече но, не е вътрешно, но не е вътрешно... В момента не могат, нямат право да извършат вътрешни превози. Не могат да влязат в България. Вътрешно национален транспорт да. Не могат да правят. Да. Това нещо, пазара беше либерализиран в Германия и примерно преди една година билета Мюнхен-Франкфурт струваше 8 евро, сега вече струва 18 евро, защото фирмата вече е монополист на пазара и може да се слага каквито цени иска. Какво казвате, че това е лобистка поправка ли? Защото е доста тежко обвинение. Ами не, това го казва между другото и нашия евродепутат, който всъщност е единственият евродепутат наш в България, който е бил в транспортна комисия до сега. Който е? Петър Курумбашев. И той, между другото, е доста крайно мнение, което доста съм съгласен, защото в автобусния транспорт разрешават точно обратно на това, което не разрешават в товарния транспорт. Защото точно този каботаж го забраняват с един документ в товарните превози и въвеждат един куп изисквания към българските шофьори и не само българските. И не само българските, но чуждите. А в същото време махат всякакви ограничения за... Каква е логиката на тази промяна? Ами, че силните автобусни фирми са на запад, силните транспортни фирми са на изток. И в момента слагаме ограничения не на западния пазар за източните. Имате предвид камионите, тировете. Да, за тировете. Фирмите, слагаме ограничения за тировете на западния пазар, махаме ограниченията за автобусите на източния пазар. Твърде схематично ми звучи.
Ами не е схематично. Това нещо все още на някои от автобусните компании го бяха чули, че са подготвени. Никой не е очаквал това нещо да се въведе. Което интересно, голяма част от страните са твърдо против. Включително тия страни, като Австрия и Испания, те са твърдо против, защото виждат какво става в Германия. Mm-hmm. Това нещо, ако стане тук в България, първо ще фалира един цял бранш, който внася все пак някакви данъци в бюджет. И това са доста съпоставими, примерно на половината на туризма. Да, обаче това не е ли в крайна сметка в съзвучие с основни правила на Европейския съюз за свободно движение, нали, да знаем, на хора, капитали, услуги. Какъв е проблема? Защо трябва да... Ама защото вече в Германия не е свободно. Германия ти се въвежда един монопол, създава се монопол. Нали? Това е идеята да се махат естествените монополи. Затова има антимонополно законодателство в страните. То какво казва по германския случай? Не е ли сезирано? И ми в Германия вече нещата са го въвели като законодателство. Сега дали въпрос е дали точно тази фирма е успяла да си вкара лобито в Европейската комисия. Това твърди между другото Петър Коробашев, че това е точно за германски фирми. Но това е фирма, която успява да се пребори с Deutsche Bahn. А това нещо като стане, не е никакъв проблем да се пусне компанията автобус и да тръгват по същото време, което тръгват и влаковете на БДЖ, автобусите на другите превозвачи. Има големи финансови ресурси, до една година да ги фалира и след една година вече да дигне двойно цените в България. Ама, господин Рангелов, вие като го казвате това, нали, видяхте какво стана тук на българска почва. Точно така. Автобусните компании убиха БДЖ, убиха пътническите превози на БДЖ. И това стана въпреки уж така наречената единна транспортна схема и така нататък. Нали, да пътуваш София Пловдив беше направено така, че да е по-изгодно с автобус, вместо с нови съвременни влакове. Това е направено. Значи, грехът на тези компании си съществува. Сега съжалявам, че го казвам, но това е самата истина. Ами, това е въпрос на безхаберието в ръководството на БДЖ и в държавата, защото за тази транспорт... Не, е само държавата. Значи ти дали пускаш и разрешаваш автобусни превози между София и Пловдив, има значение точно от гледна точка на държавата. В момента държавата, голямата вина на държавата е, че няма изготвена национална транспортна схема. И тази тя се тупа от години. Последната национална транспортна схема е от преди 16 години. Точно това. В тази национална транспортна схема дори не присъстват магистралите. Чисто теоретично по тази транспортна схема на автобусите не би трябвало да имат право да се движат по магистралите, защото са дадени по други пътища да се движат. Но, пак казвам, като влязат едни такива компании, влизаме в едни такива тъмни дебри. Защо да са тъмни? Защото вие казвате, добре, те ще дойдат, ще фалират нашите фирми и ще вдигнат в един момент цените. Но хората искат качествено обслужване. Добре, защото това е малко като с храните. Дам същия пример като с супермаркетите. Като влязаха големите западни вериги, да не би да предлагат по-качествени продукти на нашия пазар. Какво им е лошото на продукти? Нали, да не би да българските сирена да са абсолютно с по-добро качество от вносните. Ама говорим, че на Запад се предлагат едни продукти, на Исус се предлагат. Тази тема, нали, разбрахте, нали, да. за двата лешника добре, в шоколада. Ами тия западни компании, които са големите вериги, знаете ли колко данъци са внесли в България? Не, това няма нищо, това няма нищо общо с качеството на стоките и на транспорта, който се предлага. Защото точно днес стана случая с българската фирма, която остави пътниците си на Струма, нали, която не е германска. Прекрасна. Сега тук вече опираме до един момент, който между другото, ако спомнете, предната седмица направиха една акция и изловиха DIG-ите в Благоевград за рушвети. Не, защото също е с палмовото масло в българското сирене и за българския кашкавал дали е качествен. Защото тази битка, лошия Европейски съюз и горкия, нали, български производител, не е. Защо българските автотранспортни фирми нямат колани на автобусите си? А вие мислите, че западните компании имат? Аз питам за България. Това е важно. На Запад нямат. Идеята няма такова изискване. Няма нито една държава, която да има изискване за колани в автобус. Защо? Това основание ли в България да не се слагат коланите? Нали, вижте, проблемът според мен е, че винаги се търси някъде врагът навън. А сам казахте, че няма национална транспортна схема. Да. Е. Сега
нали, за коланите е спорен въпрос. Дали кое му е биха... спорното? Примерно в БДЖ тогава също би трябвало да слагат колани. Разбирате, че не е също. Защо да не е също? Нека да си спомним случая в Костинец, когато се обърна целият влак. Тогава няма гаранция. И в самолетите, по тази логика и в самолетите да няма колани. Ами в самолетите, коланите, когато са въздуха, могат да се свалят. Добре. Но тук има... Трябва да завършим, да. Да обобщя, че наистина едно от важните неща е да има и контрол. А в случая с ДАИ няма как да не взимат рушвети, и защото никой не контролира. Когато един даджия види, че министъра на транспорта получава за подаръци моторни шини от най-голямата българска фирма, как да седне да му проверява камионите при положение, че той вози министъра на моторната машина? Това ли е проблема? Да, и затова. А пък министър от своя страна... Не, защото си мисля, че случая на Струма, автомагистрала Струма, изобщо не е свързан с министъра. Ставаше въпрос за качеството на българските превози. Затова ставаше въпрос. Ама въпросът е, че тая фирма, тя... Между другото, беше влязла още в едни черни хроники, защото... И въпреки това си превозва. Да? Да. Защо не им е взет лиценза? Е, това е хубавия въпрос. Много благодаря, Михаил Рангелов от Транспортал БГ, специализирания сайт. Ще ви поканя да говорим специално за БДЖ.